Thank you.
да са живи и здрави!
лева, а камерата да снима, да не се проведаме, защото дали това и слива жената. А, кай да бъде, е, това да хъм, си ядам, мога да хая всичко хая. Така, ще ме извиняйте малко, ми мами и Рубан и аз, от Пазарджи. Да, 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 да. Но мами и Рубан. Да, приятели, мами. А те лага най-пачка парас. Че мами гали от пензията. Дела ми мами 50 лева. Маде манде е вредни му тогава скъде сма. Не ма ги ровно тогава. Тай дела е гургай. Не мама дела. Не текли си ми. Тай компилизой ванила му. Не ги ра компи. Тай за братка Елеси. Да си жива и здрави, мами! А, тъй? Иди, ще ги искаш ли? И че ги искаш ли? Старозагорски! Македонски! Ръчилиса! Давай, ръчилиса!
силни, говорите на Драковска, един час са били с него, че има сърцето, няма ли лече или само сумурен, имате ли пари да ми давате? Значи молде, кажи какво искате. Значи искате стабилен бюджет, да го изпутявате. Чуека, румеса...
Карина от Италия, Петялта Недела от Испания. Навел Амаро Барис, най-стабилния. Thank you.
Сега! Обавен диян пенья за селото си мезо 300 лева. Тема оборай от Парвате. Кунапрена италиански. Тема 180 лева. Преборадена и варана. Ому 100 лева. Буза. Пенья лева и варана. Ели, тиклиси. Елеси дела. Ако сто делала.
най-добрия спикер. Имате две минути да спишите по нас сега. Аплодисменти за най-добрия.